Здравейте, потребители на YouTube, аз съм RSBG, с мен е Димо 1918 и това е трети епизод от оцеляване с... Да, поредицата ни. И в миналия епизод, помните, аз се качих горе, обаче сега Намерих слязох. още диаманти, вече намерих още диаманти. Сега ли? Сега ли намери диаманти? Да, сега. И той за втори път взе диаманти. Имам общо, аз имам 6 и колко? 9. Вау. Аз съм Морков. Това там ти ли си? Да, ти си. Аз. Добре, че намерих този равин. Колко е готин. Зелен. Крипър падна от небето. Но? Крипър падна от небето. Да, разбрах. Добре, сега. Сега на къде? Ще си тръгваме ли? Още масло. Не, тук е втората част от равин. От Чичо равин. Намери ли ги? А къде си? Аз се качих по водата и сега съм някъде нагоре. Тук съм... Аха, Така, сега. Къде отиваме? много е тъмно. Чакай да си видя на Брайт. За обсидиан. Да взимаме ли обсидиан? Не знам, ако искаш в Нетъра. Портал. Да, в Нетъра да живеем. Защо не? Ръхвам в Нетъра. Добре. Трябва ни флин. Че някой си трябва да спре водата. Защото ме пази. Ама га, обърках се на къде съм. На къде вървях сега? Изгубихте. Добре, че... Не! Изгубихте. Аз съм Много в лава. айрон. Добре, че имам легендарка. Пиши кит юзери, ще се появят още китове. Не искам. Инвенторито ми вече е пълно. И моето имам 64 кол. Вау. Аз имам 43, колко айрон имаш? Стек и 4. Аз имам 44. Толкова айрон не стига с тия сме чупели айрон. Да. Изгубихте, къде си? Долу. Къде? Долу. На спирката. Буквално при нас наистина долу има спирка. Да, знам. Наистина изгубихте. Дай, ще взема още айрон. Два сте какво? Да ти кажа координатите отново. Да. Аз съм на 672 3 6-8... Добре. Смутан скелет. 6-8 колко? Аз съм на 6-7-8. Сега. Този тук скелет. Нали знаеш, че нямаме... Надолу или нагоре? Аз съм на 11-то ниво, ти. Сега идвам надолу. Лай ли ти е 11-то? Да, лай ми е 11. Идвам надолу, точно къде си ти. Айрон. Аз съм на... Значи моите координати е 6... Паднах в лава, бързо яш легендарка. Ти сериозно ли? И аз паднах в лава. Яш. Не, аз съм в кръгче с лава. Айде ти. Омага, съм в затвор с лава. Ти, какви са ти координатите на теб? 677 лай на 9-то ниво. Ти си под мен. Къде? Z, къде ти е? На 2, 3, 5, 9, 5. 5-9. Това ако не си ти, не знам. След мен има голяма редиза от Cobblestone по пода. Защото не мога да стеквам повече. Мисля, че... видяхте, виждам те. Аз вече плувам в лава. Идвам при теб. Лава. Идвам при теб. Намерих лава. Значи, ще чупим ли обсидиан? Да, взимай. Добре, аз съм се запътил към теб. Let's
Насърчавай ми, пича. Ти къде си, бе? На това место да си ти. Следи и това от Cobblestone. Пътечката от Cobblestone. Ако е ни... Чакай, че аз те изгубих. 11-то ниво съм вече. 11-то ниво 689. Ало. Ехо. И да, хора, интернета ми спря. И пускам на пауза, за да ви... пускам на пауза, докато го пусна.